120 деца без семейства, които живеят в центрове за настаняване от семеен тип, са били подпомогнати от инициативата «Деца помагат на деца». Техни връстници от цялата страна са им подали ръка. Министърът на труда и социалната политика Зорница Русинова заяви, че проектът е бил само началото на кауза, която да покаже на децата, че не са сами и могат да разчитат на приятели от цяла България. Общо около 120 деца бяха подпомогнати от инициативата. Тази инициатива даде възможност на регионално и на местно ниво да бъде фокусирано вниманието върху можещите и знаещите деца, които помагат на други деца, които също могат и знаят, но нямат достатъчната подкрепа по адекватен, по качествен начин помежду си. В подкрепа на инициативата стартира нова програма в средата на годината. Тя също е насочена към подкрепа на развиване на талантите и на уменията и по-пълноценния социален и образователен живот на децата, които живеят в услугите. Нарича се Откриме, отделили сме 4 милиона за лева за нея. Зорница Русинова обяви какво предстои във връзка с програмата за деинституализация на деца, лишени от родителски грижи. До 2025 година са отделени близо 200 милиона лева за подкрепа на приемната грижа, строително-ремонтни дейности и образование на децата.